Качеството си на домакин, областният управител на Видин, Ания Ротонян, посрещна служебния министър на туризма Евтим Милошев. Целта на визитата му в Северозападна България е да се запознае с актуални въпроси и проблеми, пред които са изправени представителите на туристическия бизнес в тази част на страната. В конферентния център на областната администрация във Видин, министър Милошев участва в кръгла маса на тема «Туризъм в Северозападна България» с участието на кметове на общини и представители на туристическия бранш в региона. Те са традиционните. Всичко е свързано с ролята на държавата и на институциите за финансиране, конкретно в туризма, за рекламиране на туристическия продукт, който се създава в Видин, а тук има много голям потенциал. Така че основно в тази посока повдигнаха въпросите преди малко на срещата. Разбира се и прословутата украинска програма, по която има забавени плащания още от 22-а година. Това е за настаняването на гражданите от Украина с статут временна закрила, където има плащания от началото на руската агресия в Украина от 22-а неразплатени. Така че това са горе-долу основните въпроси. Няма туризъм без свързаност, категоричен бе министърът на туризма Евтим Милошев. Държавата може да помогне най-вече с инфраструктурата, няма туризъм без свързаност. Пътна, въздушна, вие имате, разбира се, целият потенциал на река Дунав, но туризъм без инфраструктура няма как да се случва. И да направим най-хубавата реклама и създаваме най-добрия туристически продукт, ако нямаме свързаност, няма как да докараме туристите. Затова много активно работиме с Министерството на МРРБ, с Министерството на регионалното развитие, разбира се с останалите министерства като МВР във връзка с визовите режими и във връзка с пропускателността на КПП-тата. Усилия трябва да бъдат насочени върху развитието на СПА и балнеолечебен туризъм в региона, смята министър Милошев. Балнеолечебният туризъм за Видин е нещо, което има огромен потенциал, защото имате тези дадености и това нещо може да се развие много, защото във Видин специално това нещо предстои да се развие. Но може да се случат много добри неща, особено пак казвам с тази магистрала, която имате директно до сърцето на Европа, река Дунав. А интересът е наличен и сега виждаме два круизни кораба, които са докарали своите туристи, които в момента са някъде из улиците, ресторантите и магазините на град Видин. В рамките на своята визита министър Милошев направи обиколка на местни туристически обекти и забележителности в Видин, Кула и Белоградчик.